И здравейте, хора! Искам само да съобщя, че моя канал ще се състои от тъй нататък различни видеа. Зависи коя игра, вид Roblox. Ще има и видеа създадени с CapCut или CapCut, както го наричате, и аз танцувам. Съжалявам, че не съм го написала в описанието на профила ми в YouTube, ама сега. Мое си е решението, аз трябва да намеря откъде да го напиша. То те с големите дет могат да напишат описание, добре, да го напишат. И не знам, искам някой да попитам, дали ще може да ми каже дали тук се прави втори профил, защото знам, че в TikTok може втори, но не и в YouTube. Аз не качвам в TikTok, защото вече имам забрана. Нямам родителски контрол, просто TikTok-а ми се побърка. Иска да снимам някаква лична карта и т.н. нататък. И ако може, те да стане. И аз ще качвам най-различни видеа, както вече казах. Мога да качвам и туториали как да направим едика си костюм, едика... всякакви туториали, каквито и да е, на Roblox, в живота. В живота няма как, защото все от някъде ще го изкопирам, така че най-вече в игри. И чао от мен! Се видим. По-скоро няма да се видим, но... де да знам. Ай, чао!